В четвърти Борис Георгиев от Бургас. В пети Жеко Михайлов, Академия на МВР. И в шести коридор Петър Петров от Силистра. Щафета даде. Дисциплината ще се проведе в две серии. В първа серия пумат 4 състезателки. Цвета Паликарска-Асенова от София ДВР във втори тур, в пети коридор. Снежина Митова, МВР Пазарджик в четвърти. Гергина Сударева, София СДВР в пети. И Веселка Георгиева, МВР Силистра в шести коридор. След приключване на дисциплината 50 метра бус за жени,